В никакъв начин не може да отпадне проекта. Изграждането на отбранителни способности трябва да се базира на ясни принципи. Първи принцип. Трябват ни наистина съвременни бойни способности. МиГ-29, колкото е добър като маневреност, не предоставя съвременни бойни способности, каквото и да му правим. Второ, ние трябва да мислим за съвместимост. Все пак България е член на НАТО. МиГ-29 не е съвместим с нашите партньори. Трето, като принцип, трябва разходите за отбрана да бъдат ефективни. Вложените пари в МиГ-29 няма да ни дадат съвременни способности, а ще бъдат съизмерими до 2030 година с доставката на нов самолет. И когато казваме кое първо, кое второ, нека винаги да изхождаме от следното. Има и много анализи по въпроса. Първо трябва да решим какво правим с новия самолет и тогава вече да преценим за колко време, според доставките на този нов самолет, за колко време и как ние ще осигурим прехода към него чрез поддръжката на МиГ-29.